как, например, да се молиме, защото на мен на няколко пъти в живота ми се е случвало това нещо. Молитва, понякога ми е дошла молитвата, идвала ми е молитва, вече, така да се каже, в гнева. Вече не мога да търпа. В отчаяние. И в гнева, ама в гнева обаче конфронтирам Сатана. Конфронтирам Сатана. Казвам в името на Исус, разрушавам ги тия вериги, разрушавам ги тия крепости, разрушавам да. Това, разрушавам това, то, демон гоня, оня демон гоня в името на Исус, ама само вкъщи. Връзвам този го, връзвам това, развързвам оня, развързвам, връзвам, развързвам, връзвам, развързвам и вкъщи, тук воювам, разбираш ли? Връзвам, развързвам, гоня, фон, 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 не искам повече и така нататък. И ти казвам, обаче, обаче, не минава известно време, минава известно време и резултатът дошъл. Минава време обаче, минава време. Обаче резултатът дошъл, разбираш ли? Аз съм търпял, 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 търпял и вече казвам, Сатана, не мога да търпа повече. И в последно време, ако забелязвате в молитвите, слагам повече молитви за семейството и за децата. И започвам да виждам, че една сериозна стратегия на Сатана е точно тази разделя и владей. Както казва Исус, царство разделено против себе си не може да устои. И всъщност, ако погледнете, повечето семейства са разделени. Не само разделени, погледнете колко разводи има. Дори в християнски семейства. Каква е причината? Причината е, че по някакъв начин Сатана е навлязал вътре и е успял да разруши. И ние трябва тези неща просто профилактично, така да се каже, предварително да ги парираме, да ги разрушаваме, неговите дела, неговите планове, неговите стрели, защото той си има петилетен план, си има, има си едногодишен план. Разбираш, те си имат план за семейството. Планирани по време на социализма. Точно така, те си планират какви, какви поражения да несат на семейството. Всичко се движи по програма, няма лабо. Те ни проучват, ни изучават. Да, те ни знаят слабостите. Те са като такива като шпиони, като разузнавачи, нали, разучават специални стратегии, поставят, примки слагат, да могат да скарат хората, да ги скарат извън нервите, да ги карат, изобщо какви ли не истории, просто само и само да разрушат, и основното да разрушат, и да разрушат семейство. Разбираш? Той, по това, и какво искам да кажа, те значи, имат тази стратегия. Ние трябва да разберем едно нещо, че причината, че те успяват да си развяват байрака е, че ние не сме се научили все още, както трябва, да воюваме срещу духовните личности, вместо да воюваме срещу хора. Срещу духовете да воюваме. И сега тия молитви, като ги правиме, нали, за децата, за семейството, за родителите и така нататък. Много интересно е как дават резултати. Вижда се, просто се вижда как започват да се променят децата, вижда се как стават промени с родители, разбираш? Само че става промяна, ние казваме, ей, слава на Бога, промяна става, обаче спираме воюването. И той не се връща. Няма такова нещо. Значи, като светнеш лампата, тъмнината бяга. Като я загасиш обаче, тъмнината се връща. Значи, какво трябва? Трябва постоянно да има светлина. Значи, няма да спираме. Ще воюваме до пълната победа. Е, това е което трябва да стане. За да се разрушават тия неща в семейството. Защото семейството се оказва не основната клетка на обществото и на църквата. Църквата. Семейство по-основно даже от църквата се оказва в известен смисъл, защото ако семейство не е здраво, църквата как ще е здрава? Семейството, ако са здрави, църквата ще е здрава. Затова трябва това нещо да се... И това е едно опитно поле, така да се каже, в което ние воюваме и се учим да воюваме. И когато Господ събори крепостите. Ето, примерно, виж какво казва в
2 Коринтияни 10 глава 3 до 5 стих. Че въпреки, че ходиме по плът, не воюваме по плът. Защото оръжията на нашето воюване не са плътски, но чрез духа на Бога са силни за събаряне на крепости. И тези крепости, казва, не са естествени крепости, а са крепости от мисли и представи, които се издигат високо срещу познаването на Бога. И тия хора не познават Бога, защото тия крепости в техните умове са се издигнали и те не могат да видят величието на Бога. Обаче казва, ние ги пленяваме тия мисли. На български казва и пленяваме всеки разум, обаче на испански казва пленяваме пенсаментос. И смятам, че е по-правилно. Не разума, мислите трябва да бъдат. Тези мисли, които са крепостите, ние ги пленяваме и ги разрушаваме. И после там във 2 Коринтияни пак 4 глава 4 стих, 3 и 4, казва, ако благовестието ни е покрито или скрито, то е скрито за тези невярващите, чийто ум Бога на този свят, т.е. Сатана, е заслепил. Значи очите им са слепи. За да не могат да видят славното благовестие на Господа Исус. Т.е. тия хора, ние им се караме. Съдим, ама как може да не го виждаш? Ма как? Нямам очи, бе, как да го видя? Те са слепи. Т.е. тия хора, те са слепи. Какво трябва да стане? Господи, отвори му очите. Заповядвам на очите да се отворят. Люспите да се отмахнат от тия очи. Господи, дай му дух на откровение да види. Дай му дух на откровение да види. Сатана, махни си ръката от очите на този човек. Нека да падна твоите крепости в името на Исус и почваш да воюваш. Разбираш? И почваш да воюваш. Е, това е двойствена молитва. И почват крепостите да падат. И они ще търпи, не мога да изтърпи дълго време. Ще почнат да фърчат демони. Ти повече воюваш, толкова по-силен воин ставаш. И почват да фърчат птички, разни такива тъмни птици, започват да изидат. Да, падни Голиаф най-накрая. Да. И крепостите падат, очите се отварят и видим, ей, ама знаеш колко е интересно? Разправя. Един там разправяше. Ама той професор ли къв беше? Аз даже забравих кой беше. Той е един друг негов колега, професор, па му говорил Евангелието. Той не фаща нищо. И една чистачка, ромка, чисти коридора и му казала нещо за Исус. Ха! И повярва. И му разправя, ти що толкова време не ми казавиха за Исус? Вечай, аз не съм спрямо да ти говоря за Исус. Ама вика, ти ми говориш други работи. Те жената ми казавиха или какво си. Жената му била казала, разбираш ли. Ти ми кажи какво си ми говориш. Тя ми каза, просто Господ в един момент, отваря очите, нали, и човека и с един път вижда. И той, нали, духа започва да си казва какво прави в живота. Вика, аз вика и докарах еди каква си болест. Това и това направих и аз викам, добре де, защо ги правиш тия неща? Защото е мразя. И защо? Аз искам, вика, да я унищожа. Аз искам да я убия. Аз я мразя. Ама защо я мразя? Не може ти обясни защо я мразя. Просто те са същества, които ни мразят до такава степен, че ако му дадеш възможност, ще те убие, ще те унищожи, ще те до дън земя, ще те такова. Просто слава на Бога, че ни пази. Затова е толкова необходимо да се обръщаме и към Исус. Една от причините, не е всичко, но една от причините, че просто минали той е той, който ни брани от всички тези. И те дойдоха да я донесат, да откраднат, да убият, да разрушат, а Христос дойде да ни даде живот и забиране. И затова е толкова необходимо да се обърнем към Него, защото иначе истината е, че имаме врагове, които бдят и планират, и желаят, и купнеят с цялото си сърце да ни унищожат. Това не е като някой кумшия, дет ни мрази, или някой от друг народ, дет ни мрази. Тук става въпрос някои, които са се посветили на живот и смърт да ни унищожат. Е такива врагове. Обаче Христос па се е посветил
като си е дал живота за нашия живот. Но ние трябва да кажем да и трябва да го приемем и трябва да го искаме. За да му позволим да действа. Просто да му позволим. Защото за разлика от дявола, Христос не се налага. Вижте, има хора, които са манипулирани, тормозени от демони. Те не ги искат, обаче демоните ги тормозят. Докато Бог не е така. Докато Бог не е така. Бог, ако не му позволиш, ако не го поканиш, той няма да дойде. Никога. Той е джентълмен. Ей, това е.